Охайо, минасене. Ты проговори на японски, ужас. Бакалавър, сайне. Кош ми топките, Идвам да ти го вкарам. здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където аз и Сашко ще пътуваме в космоса. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. До вечера ще бъдем на лайв, така че не забравяйте да отидете в стрим канала към 19 или 20.00 и ще играем с Лоренцо. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Сега, Сашко, отиваме в космоса. Чуй краката ми, моля да помогни ми проклетия. А, това е, защото имаш бълхи, разкари се от мене. Добре. Сашко, ръчна количка! Ела да те возя! Качи се! Ама я вземи от сувни, много си дебела, не мога да мръдна. Пак човека. Чакай. Оп. Ай, ще изсипя. Чакай, чакай, виж. Тук нещо свети. Аз мисля, че това нещо трябва да го пренесем Майн! с ръчната количка. Майн! Нека Абе, мъка. Майн! ще го закараме с количката като Оп! истински. Джигити. Абе, я го Обаче хващи с много ръка. некадърен Я го джигити. хващи с ръка. Това не може да се кара. Абе, Не ме, не ме! Сашко бе, такош ми топките. Какво? Това къде трябва да го сложа? Опани това нещо. Ще опана аз един шамар на теб. Така, браво. Ама хубаво да е. Колко некадърно. Да, добре. Пускаме руски А? поток. Айде, тръби. Професионалист. Тук ще пускаме сега газ. Само че... Той чудо за какво ни е? Няма да пия чалга, няма да пия чалга, няма да пия чалга. Да го завъртя и аз. Аре де, тръба гадна. Мале колко бавно се завърта човек. Та с тръба ме... Да, готово, свързах я. Свързах! Да, съм по-кадърна от тебе, бе. Мотни Погледни. ме. Виши, виши, виши. Виши, Добре. виши, виши. Тя е. Я не ме дръжда ръчичка, е. Е, ти се ме Ела така хванала, е. какво лафиш? Ела така е. А той Ела така. китайско демонче е по-силно от мене. Айде, остави Разпалявам. ме да го завършим. Си метър 60. Не, така като ме затролите с някой, направо ме бесявате. Така. И всякво. Е. Аригато, не натам. Хайде. Нани. Сега трябва да разберем какво трябва да направим. Ние свързахме тръбите, ама... А, я го... О, това се отвори, бе! Ела го вкарай тука! Сашко, Сашко, Сашко! Идвам да ти го вкарам. О, как ги свъргах, наистина, чакай. Искам го това нещо на главата си. Тарам там тарам там тарам. Сашко, давам ти да ми го вкараш това нещо. Айде. Добре, радвам се. Виж, искам го то скафандър. Я, дай си тиквата. О. Имаш Моята много голяма няма да глава, иска. бе, човек. Ми, ти имаш голяма глава. Не, аз имам друго голямо. Еми, ей така, добре. Виж, има и фенер, отиваме да играем в фасмофобия. Виж, има и камера. А знаеш Айде. какво? Хората ни питат кога ще играем в фасмофобия. И сега та пласваме и ти по главата и се чува катканче. Ела тук да пласвам по главата, се чува Не катканче. може. О! Иначе аз съм готова за фазмофобия всеки ден. Ако искаш, съм малко може. О, не, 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 не. В момента хора стигаме в 12 и нещо. Така че... изморен съм. Я излез и Ела да виж... та пласвам. А! Канчето. Виж! What? Дали ще намерим извънземни? О, но, не дай, моля Но то те. ти си достатъчно голямо извънземно. Върни се за тук. Няма. Ще идеш, бай. Тръгвам си. Аз забравих да тъплясна, като те видях. А, това тук ми говори. А, има някакви растения. Аз мисля, че сме насам. Добре, не сме насам. Бохал. Така. Ей, това са посетители. Нашто ни няма. Бачи, топто. Тук има компютър, на който можем да играем Майнкрафт, почти съм сигурен. О, аз се качвам по стовите. А! Какво пусна, бе? О, телевизор. Искам аз да гледам. Земята е била унищожена от хората. Как си ти ми гледам, къде не ми
А, ние сега ще търсим друга планета! И никога не е била тествана, дори има и... А, ели пиненца. Аха, ние ще сме първите, които ще го тестваме. Чакай, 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 той. Дароха карта. Майн! Вип карта за 33 или плаза. Айде. Как пускам? Аха, да, едното копче ми е едната ръка, другото копче ми е другата ръка. Уау, какво велико откритие. Аз съм малко бавняр. Не знам дали знаеш, сигурно се забелязал вече. А, виж. Шеко! И Джак Септика, и той е бавняр, тъй че. А? Великите умове мислим еднакво. Трябва да се прицелим към планетата. Ето, прицелил съм го. Само че и това къде трябва да вкараме. Та карта къде трябва да вкараме. Не ти планетата, младеж. Добре, давай назад. Може би... Това, е, да отваря една врата. Да. Да, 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 да. Ох. Пляс. Ага. Така по главата. Да, ето, ето. Ето го, вип пас. А така. А! Ей, виж има това тук на снимка. Че крил мейт. Абе, то залепва, бе. Виж има това на снимка, ей тук. Да, е, разбира се, аз винаги съм крил мейт. Чай са. И трябва да активираме портала. Нацни. Таскам бана, що не звъни, бе? Жаругастелно. Изяга до твоята празна камбана, как да звъни. Бах ти човека, ела тук е. Чакай. Натисни го това, ти си по-пълничка. Абе! Че не мога да плясна. Така, айде са, дай за ръчичка. Ще кажа за ръчичка. Хей ръчички, хей ги две. Минаваме през портала заедно с тебе. Айде. Але. Хоп! А... What? То спокоен глас. А. Destroyed. However, there is an alternative way to get to Humano 474. Humano. We just need some fuel. Aha. It was spread due to the explosion you caused. Daniel, find the fuel and go ahead. Daniel. Чакай, вземи го, да. Ма той не видимо. А, не, ние трябва да го сложим тук. И миналия път беше така, само че ние миналия път бъгнахме нивото. Между другото, внимавай. Чакам те, чакам те на парзалката. Ле-ле. Майко, айде. Браво, аз се пуснах като нормален човек. Ай, Сашко, трябваше да взем отгоре C4-ката. О, хай са нагоре. Пусни ми асансьора, пусни ми асансьора. Давай, нагоре. Нагоре! А чай, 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 зарежда. Чао. Ей, чай сега да ме върнеш. Как се тръгна? Баща връщам. Закуси ми. А, аз съм ти кръвно обиден. Ще се самоубия. Така. Оп. Добре. Ай са, няма да дойда с асансьора. Ще се пусна пак на парзалката, защото съм на тли. Тлиготишния. Скачам от тука. Чай са. И ето по този искам начин... Искам да бъда арабина. Добре да е... А! Ето я бутилката. Ще ти кажа аз на тебе един арабин. Викни асансьора веднага, робе. Моля. Викни асансьора. Се ще дойдат от тролейла тук. Ще дойда до Търново и ще видиш. Мчай ли де? Давай надолу асансьоре. Абе надолу ка... Надолу бе. Нека дърна работа. Давай, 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 давай. Вземи тубата, вземи тубата. Къде ме носи на конче? Не те носи на конче, хванал съм те като булка отдолу през крака. Лазиш ви по малките нервички. Давай. Стой. Добре, вътре съм. Тръгваме. О, ти се движи твърде бързо. Добре, тук сме. Зареждаме го с гориво и сега какво правим? Така. Тази трябва да проговори.
А, на райското праскало, давай. Скача от тука. Опаля! А, и ще ни трябва още туби. А, паднах. Това се преди. Добре, на това ниво има сейфове. Защото на предното нямаше. Самоби се просто. О, цар лъв. Здравей. Ама аз не искам. Е, виж, тук има дори телефонна кабинка. Моля, проведе един разговор. Ало, Сашко? Халео, мото? Говоря с Америка. Мош-моши! А, какво е? Ало, мош-моши! Къде? А, да, малко ми изстрелва. Това е кратер. Добре, давай сега да разгадаем мистерията и на тази част тук. Чакай. Детска радост с шали и бомбонки. Аз разбрах какво трябва да направим. Тук има дупка. Какво има? Паднах в дупката. Падай в дупката. Трябва да ги запълним тези избухващите. И... От теба ти забавното. Виж ма. И аз с такива хора съм тръгнал да укорявам вселената. Гедай към кратерите. Заклещих се. Ама ти дори не мърдаш. Ами, защото съм въздуха в момента. Чакай. Гледай. Така, сега трябва да извада това. Чакай, гледай. Гей сега. Нищо няма да гледам. Аз вадя пирони тука. Пак. Оп. Паднах. Абе, Сашко, свърши нещо полезно. Ще взям нещо. Ще ме изядеш нещо ли? Не, ще изям нещо. Така. Ето тази топка искам сега да я закараш на едно от тези хвърчащите. Виж тя е колкото тебе. Ако имаш и ти толкова мозък, щеш да е страхотно. Ей! А тук сега сме на парзалката. Ала, помогни ме, не съм аз мъжа в семейството. Ами, аз отирох за друга топка. Ти ме примаса, бе. Така, айде, газ! Гей, сега как ще го доставя по-бързо от тебе. Ай, той тежко обаче, бе. А, не бе, швипс. Къде трябва? На тия дето хвърчат. А, да ги запушим. Да, за да... такова другата. Оп. Аз карах една. Кара ли го в допката? Да, и остана само ето тази там. Ти си гръпочва, става твърдия свъртена, като играем. Тя винаги е била така. Вената направи реакция на такъв мой клип. Без да гледа клипа, да, само помня, да слуша. Така че... Вена, ако гледаш това, очакваме втора част. Тук запълваме дупки. Чакай, ма! Малко китайско момиченце. Бат, салтото направих. Гей са. Чакай, ма, не мога да се кача. А това как се къса, бе? Еми, отказвам се. Сашко, скъси го, прегризи го. Къде го прегриза, бе? Ми не знам, нали си хамстер? Абе, хамстер съм. Ти пак и ти заради зъбите ми тегаш, каже. Кво ти е на зъбите? Бъде да те знам. Чай да видя, това някакво трябва да го скъсам или... Абе, брат, ще откача се малко. Аз се стъкнах. I'm stuck с теб, бро. Ясно. Еми, не мога да се кача горе, отказвам се. Идвам да ти отрежа топката. Штрак. Я гледай, сега ще... Майко ме... Ще те таковам, ще те кастрираме. Аз не мога да се кача само пък за тебе с тези слушаци, не знам. Не бе, не, виж сега, ще ги подай. Долу, да, ще ги подам. Аре де, скочи! Ами... А, хванах я. За острото, ще порежеш, внимай. Вземиш, че се само кастрираш. Аз съм скелет, нямам топки, не бой се. Какво? Мале, щях да си срежа главата. Е, да, аз не падам. Сашко, ева ми я подай пак. Сашко, реже ти топката, хвани я.
Държа. Мамо! Еми, шиткато за малко. Това ти искаш, Соки? О, отрязах я. И главата ти отрязах. Супер. Две хубави неща направих в този живот. Да, страхотно. Ела да ти срежа краката. Ела да ти срежа краката. Не. Давай на самия изкарвай. А какво хвана и то с буклук, бе? Прохо с букачка такава. Давай. Мале, като се сети още колко има. То да настане клип за две части. Не. Така. Оп! Ихи! Стреля се тубата. Къде отиде, бе? Къде отиде тубата? Сашко, къде отиде и ти? Айде, бе. Майко... Майко! Къде отиде? Давай, давай, поставям я. Чакай, чакай, искам пак. Неандерталска работа. Айде, имам още една планета да оправим. Какво се... Идам да оправим. А, нещо не! Се движи. А. Еми... Ти тръгна без мен и изоставя, ма. Къде си? Ми фърча се. О-о-о! Чакай, чакай малко! Добре, самоубий се, за да се спалнеш при мен. А, добър ден! Сега... тук какво правим? Това отваря ли се? Добре. Отваря се. Туба... И пак трябва да взривяваме. Май. Не, какво е това? Ууу, ще караме! Тук насам мощчето, видя ли? Да. Само гледам какво се случва насам. Да. А тук има някакъв пъзел, май. Да, лабиринт. Я. Лего! А, лад, как го преместих, бе? А, трябва да мести, давай, давай. Не на там. Чакай. Не, виж. Е, тук по средата има нещо. Да, насаме. Насаме е това. Чакай да го видим как е. А, не. Не ти. Оп. Аз го направих ти, докато се чудиш. Ко съм правил? Ай, готово. Мръдни се, беше бек малък! Кво има тука? Супер туба. Айде, излез, бе! Помогни ми! Добре, готово. Чай сам. Гере го... Суплес ли ми правиш? Не сме в... това. Борбата. Сега ще трябва да караш, да знаеш. Да, и аз това си казах. Опаля. И почти сме готови. Скоро ще си тръгнем от тук. Айде, качвай се. Ама на твоя автомобил, не на моя. Давай, натисни копчето натам, оттам. Какъв автомобил, бе? Натисни копчето. Той автомобил ли трябва да е, бе? Натисни копчето. Абе, чакай, не мога оцеля, бе. Как са? Арде. Добре, какво става? А, еми, значи сега трябва да хванеш кормилото. А, what? Няма да стане. Може да се возя при тебе? А що не тръгна? Как тръгна, бе? Не знам. Как тръгна? Ей, върли се, беш! А, тръгнах аз. Добре. Майко мила. Ама аз не завивам на където трябва. Да, бе, то само си кара. Не си кара само! Моето дрифти! Сашко, бе! Нямам батерия! Не, моля ти се, зави! Аз заседнах на сред нищото. Ооо, аз съм много покрива на една сграда. Добре, че ти го мина този път, защото аз не го. Който е кофти. Не знам как си завиваше така. Виж ма къде съм. Какво правиш? Виждаш ма горе, аз сградата съм. Чакай, не те виждаме. Чай да не минеш нещо само. Чакай. Ти на това ли си изстреля? Да. Изкочих горе на сградата. Да, то насаме пътя. На кой ти? На това е водно такова. Бака. Оу. Аз съм на съседния остров. Как? Не знам. Еми не отивай, върни се.
Ми не мога. Аз го намерих. Самоубий се просто. Самоубий се, защото... Ама аз като самоубия идвам тука. Оф, ти си взела чекпоинта ли? Как отиде на там? Ми не знам как взех чекпоинта. Еми, доближила си се. Ей, Сашко, изчакай. О, намерих се чук. Не такова и не ми такова и нещата, изчакай. Ще те убия. Сега не мога да си взема ерексито. Що да не можеш? Е, защото не мога да го промуша. Не, ама вземи. Ето се фърлам, ама вземи. Чакай. Намести ли го? Да. Радвам се за тебе. Аз съм имам чук. Ще се чукам. Държим Рекси и това. Дано не ни изстреля. Раз, два, три. Оп. Добре. Всичко е тип-топ. Сега прекараме. Да изчукам. Не. Далеч от мене. Така. Готово. Какво стана? Оле, Сашко! Пада! Май fucking god. Леле, майко! Ето ладата изчукам. Не. Ладата изчукам. Давай. Взимай тубите. Няма, първо ще изчукам, стой. Абе. Опа, сега поне са ни сервирани направо. Така. Жълтата. В жълтото. Синята в синьото. И после отлитаме. Айде бе, Сашко, аз паркирах две такива, ти докато качиш едно. Знаеш ли, че с една по-малко май? Ще трябва нещо да шибаш с този чук. Тебе? А според мен е този метеор. Зелена ли липсва? Давай, намери зелената. Готово. Да, разцепи го. Знаех си. Ето го, пуста се. Поне, радвам се, поне изчуках нещо. О, виж. Ей, това е той. Бернард е жив. Миналия път го изгубихме, но този път го намерихме. Здравей, Бернард. Как си, приятелю? Този път ще те спасим. Еми, то това е цяла поредица от такива. И миналия път бяхме магиосници, но го изгубихме без да искаме. Той не може да се го вкарам тук, ела ме го намести. Добре. Айде този счупен глас. А, вземи! Чакай, Рекси. Да, хумано. Айде, качваме се. Ама... Айде! Ма чакай, че Рекси остава тук. Не мога да го вдигна, много ми е тежък. Така, чакай, оставам Бернард. А тук има още един Рекси. Къде да го паркирам този Бернард? По принцип и тука трябва да влезе, ама нещо не става. Бернард... Оле, аз чупих телевизора! Чакай, аз чупих сувалката преди да сме тръгнали. Браво! А, има PlayStation! О, но! Отброява? Държа, Бернард! Айде! Дали ще излетим наистина? Излитаме! Рекси, стой до мене! О, излитаме! А, това е брутално. Нещо? Тук да работи като хората. Майко, бе! Медитацията! Вай, Сашко! Аз съм се панала. Айде, готово, стигнахме го. Така. Аха. Move on. Да. Колко... Move on. Чакай. Има ли изход? Не. Ето това е края реално. Мисля, стигнахме до планетата. Разбихме се в нея. И какво е тази планета? Ето бе! Да, края. GG. Чакай, искам и аз да излязам.
Ай, то е бъгнато, то е бъгнато. Аха, да. Добре. Ето. Ама не трябва да ме блъскаш, човек. Остани на дървото. Ако останеш, ако останеш на дървото, не. Чакай. Еми хора, това е планетата. Ето как се разбихме. Гледай, гледай. Тук има такова водопади. Абе, прекрасно място. Само ако може и нали, да не пропадаме под него. Сашко! Ви какво да направя на мозъка? Хвани се! Не мога, бе! Търкараш се като чувал с картофи. Хвана ли се? Хелп. Да, браво. Ето го инвалида. Щупих си врата. Ама ти там можеш да стоиш. За какво се клатушкаш? Да. Гей, къде се разбихме? Че те фърля долу. Да, да. Еми, джи-джи. Тука ще живееме. Аз съм Адам, ти си Ева, приятно ми е. Моля! Има ябълка на изкушението, ние сме на нея. Аз няма да взема ябълката. А, не, ти ме държиш. Сега ще те хванам хубаво. Стой така. Ооо! Така. Простак! Генерал! И така се роди човечеството. Ай, джи-джи. Това си златан. И тъй то успяхме да стигнем до тази нова планета, а какво ще се случи, никой не знае. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали с него. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!